Сега. Биткоин девелоперите са the unsung heroes, който означава непризнатите герои на биткоин и човечеството. Буквално е така. Не даваме достатъчно кредит на програмисти, които работят върху биткоин. Процента от аудиторията ми иска да спечели пари от криптовалути. Как ги спечела тия пари? Като купи нещо, не го разбирам много-много, и после иска ги продаде. Следващия на по-висока цена и аз така ще прибере ни пари, сега ще имам да харча. 90% от аудиторията ми е така. Напълно ми е ясно. 9% реално разбира криптореволюцията. Реално разбира какъв проблем са централните банки. Реално разбира какъв монопол има върху парите. Реално разбира колко е счупена системата. Реално разбира защо имаме постоянно иновации, постоянно подобрения. И въпреки това, повечето хора не работят 8 часа на ден, 40 часова седмица, ами работят 50 часова седмица, 60 часова седмица. 9%. И само 1% аудиторията реално разбира, че в момента тия, които забогатяват от крипто, го правят на гърба на програмистите, които работят върху open source проектите. Тая графика сме я поглеждали много пъти. Колко технологии трябва да излязат, за да се стигне до биткоин? Биткоин е нямало да има, ако не е имал и gold, който да даде пример. Нямало е да има биткоин, ако Ник Забо, който ден днешен е голям сапортър на крипто и дето беше в Bitcoin 2021 Miami конференцията, която сега от 4 до 5 юни, преди малко минах през това нещо. Ако беше написал Securing Property Titles with Owner Authority, без да има биткоин, без Hal Finney, 2004 година, 4 години по-рано, да напише Reusable Proof of Work, без Max Kaiser Computer Implemented Security Trading Systems, 99-та година. Video Game Currencies and Markets ерата стартира към 2001 година. Distributed Hash Tables, 2001 година. 97-ма, Ник Забо отново. Formalizing the Security Relationship on Public Networks. Няма ти се представя какво означава това. Бъдете благодарни, че някой преди 25 години се е потрудил и е направил нещо, което да даде възможност да се създаде биткоин. А без биткоин няма да има етер. Без биткоин и етер няма да има и кардано. Pocket Network Intercommunication, TCP/IP, а протокол for Pocket Network. Elliptic Curve криптографи, 85-та година. Толкова много работа се е свършила. А ние тук... Муно Ламбо! Аре, биткоин, няма да се дигаме. Той умря, ама. Той на 30к падна. Даунтренда е потвърден, човек. Bear market сме. Няма повече пари, аз ще тръгна шорта, човек. Кой направя? Той биткоин умря. Той бъдеще няма. Толкова хора са си дали времето да развият тая технология. А ние сме толкова shallow, е думата на английски. Плитки сме, разбирате ли? Плитки. Плитки. С малки мозъчета. Промити малки бедни български мозъчета. Ей, такива сме. Хората от 40 години работят на технологията, за да може биткоин да се създаде. А ние го гледаме като... Човек, мисля, тратни пари сега за лято. Кажи, в коя ауткоин да инвестирам? Някакъв ужас. Толкова плитко мислене. Някакъв ужас.